Това, което виждате, е малка кутийка за хапчета. Дължината е около 9 см, ширината около 4,5 см. Като цяло е плоска с зоблени ръбове, което е прави удобна за носене в джоб. Ако ви се налага да ходите някъде и хапчетата да са с вас, това е много добро средство. Както виждате, самата кутийка има две отделения. Затваря се доста здраво. В това отделение имате две по-малки кутийки с различни цветове, в които може да сложите вашите лекарства. Това са кутийките, а също така може да я ползвате и без тях. Просто да имате едно по-голямо резервуарче. От другата страна кутийката има друго капаче, което като го отворите ще видите така нареченото ножче за разделяне на хапчета. Понякога се налага да пиете половинки и четвъртинки. Това е много удобно, защото може лесно и бързо да разрежете своето хапче. Сега ще ви покажа как става, ще го демонстрирам. Да направим опит с този вид хапче. Слагате го в този край на кутийката. Затваряте капачето и притискате. И след като го отворите, ето виждате, вашето хапче вече е разделено на две половинки. Които ще сложим примерно тук. Сега да опитаме с едно много твърдо и здраво хапче. При което всички срещат трудност, когато се опитат да го раздвоят. Затваряме. Я да видим резултата. Ето хапчето на две половини. Сега ще се опитаме да го направим на четвъртинки. Слагате го колкото може по-точно. Центрирате го. И ето хапчето е на четвъртинки. Кутийката, както казах, е удобна за носене в джоб. Ако ви се наложи да ползвате такова нещо, това е един добър вариант. И да се надяваме, че няма да ви се налага, или ако ви се наложи, ще я ползвате само временно. Ето тук може да си приберете другия вид хапчета. Този начин.